кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По повод Световния ден на социалната работа в Трето основно училище Христо Ботев, град Сандански, вчера гостува директорът на дирекция социално подпомагане Сандански Елеонора Сливкова, която запозна децата от 3-ти Г клас с работата на социалните работници, тяхната мисия и как те помагат на хората. Това бе и първата от редица срещи с ученици от училищата в община Сандански. Щастлива съм, че от тук ще започне нашата инициатива. Всъщност вчера отбелязахме Световния ден на социалната работа. Това е причината да съм тук. Защото смятам, че на тази възраст ние днес ще имаме възможност с деца в трети клас, в трето основно училище Христо Ботев, да поговорим за това какво представлява социалната работа. Защо хората като мен избират да вършат това, какво ни носи, какво всъщност правим, кои сме ние. Не на последно място ще се радвам да им разкажа как аз избрах тази професия, дали си струва и кой е социалният работник. Всичко това се надявам да се случи в контекста на техните взаимоотношения, на това как децата общуват, кое е стойностно за тях и изобщо по какъв начин те гледат на помагащите професии, кои са те и какви избори децата предстоят да направят. Смятам, че обществото като цяло знае много малко за социалната работа или това, което знае, е доста криво разбрано. Надявам се, чрез тези срещи с децата и тук и в другите училища да имам възможност първо на тях, а и след това по други начини да достигна до повече хора, които да разберат кои сме ние, защо ни има, какво правим и какво да очакват от нас. Всъщност, важна част от нашата среща днес ще бъде фокусът върху отдел закрила на детето. Смятам, че е много важно децата да знаят, че съществува такава структура в държавата, че ако те имат нужда от помощ, от съвет, от закрила или знаят за друго детенце, което се нуждае от закрила, могат да се обърнат към нас. Много е важно децата да знаят, че те не са виновни, когато са жертва на насилие. Че не се случва само на тях, за съжаление, но че има изход, че винаги има изход. Да ги научим да споделят, да не премълчават случващото се с тях или онова, за което им е станало известно с друго другарче. Да споделят с родител, с учител, с възрастен, на когото имат доверие и на всяка цена да споделят с нас. Защото винаги има изход и има надежда. Следващата седмица директорът на дирекция социално подпомагане Сандански Елеонора Сливкова ще посети и профилирана гимназия Яне Сандански. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.